Светкавицата. Предайте. Този път няма да се предам толкова лесно. Ти открадна диамант. За да подсиля оръжие. Това ти помогна това, ти ми помогна да хвана Светкавицата. А сега се предай, или ще станеш на ледена щука. Добре, опитваш се да замразиш човек или да ме примамиш. Ами не знам, ма и двете. Да успея да се измъкна от тук. Чувал съм го и друг път. Успях да се измъкна. Дано оръжието ми е там, където го скри. Тук е. Мислеше, че ще се измъкне. Ще се заради от кайде. Ще те заредя. Май не оцели. Някой ден ще се поведя с Светкавица. Не мисля. Пак го заходи. Пуснете ме! Най-после си върнахме оръжие. Това беше Светкавицата в филмата.